Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Константин Димитров търси коментар, първо му благодаря за пожеланията, но търси коментар относно договора на Хамилтън и Мерцедес, защо се забави толкова и в крайна сметка, наистина това беше една от интересните теми през тази зима. Има много така теории, много не съвсем, бих казал, доказано истинна информация относно темата и продължителността на разговорите между Хамилтън и Мерцедес. В новия брой на списанието, 244, направихме специален материал по въпроса за това какви точно бяха разговорите между Мерцедес и Хамилтън. От онова, което, разбира се, стана известно, факт е, че договорът е само за една година, което е много интересно. Факт е също така, че в крайна сметка, според британските медии, в голяма степен контракта покрива изискванията на Хамилтън като финансови средства. Също така дава много възможности на Мерцедес за евентуална промяна на пилотския състав, защото контракта е без допълнителни клаузи за автоматично удължаване при едно или друго условие. Значи, той договор е само за една година и това е интересно. Хамилтън в същото време, създавайки тази обща фондация с Мерцедес за ангажирането на много повече хора в самата компания, които са с различен цвят на кожата, изобщо различни хора, си отваря една възможност към построяването на този план, който той има за негов личен принос в борбата за човешките права. Тъй, че много, много, много интересни неща са. Факт е също така, че преговорите продължиха доста, доста дълго време, но пак казвам, описахме голяма част от тези детайли в един материал, който мисля, че е доста изчерпателен по темата. Така че благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.